Еш Golden GT. Можеш да кажеш едно от двете, те са почти едно и също. Не. Не сега. Той ме е блокнал без причина. Блокнал ме е без причина. Но той има... Не съм му звънял, нито съм му писал. Ти му звънеш, кога още беше първото PvP и бех на секшер, там Пепо беше. Тогава Пепо... да първи път да дойда тук е да... изтръса. Кал! Как ми прецака този човек? Аз това го минава. Ма Сандерман го няма. Къде е Сандерман? Вани типа се заври в мене. Глей го. Ама аз бех много по-назад. Заври се в мене, да не виждам нищо. Аз бех по-назад. Аз беше още не бех. Не съм казал много скъпо. Вие сега, защото има фри легове за по една паричка, ама аз нямам никакви. Защото не игра с това, ника игра с МОК 17, с това хищно съм го развил. Много съм бил. Арката толкова сме едно в едно. После не с нас, когато се намесиме. Става опасно. Абе, минавай. GG. Аз идвам и аз. Това е за. Аз преди това го минавах от първия. Сега да И аз. Хучо. GG, аз го минах. Ей, но преди аз това го минавах и аз от първия път. И я дали ще може да се телепортва? Не, какъв пап? Хучо. Аз преди това го минавах без проблем тук пред тиквите. Добре, тото връща това, как да стане? Тото връща. Тъпото. Отмине, провери хакер е. Как аз скочих? Искам да се кача, но то не е. Отидех там и то веднага ме върна. Сатвез.
На мен ли викаш, бе? Не. Просто е така си викам всеки. Ей. Не. Сега, ако може да имам спитка, колкото да уж. Глей, аз качам, то не иска. Мина глас. Давай напред. Напред. О, в тази пагина много я мразя. Напред. Мале, не. Аз наскоро да ми. Невероятно. Аз на тия джумпчета не съм никак добър. Да, баба ми държа по. Аз ко помниш ли кога пръснахме на клетка Зори Зори? Разгледа сега. И той знаеш как съдна. После ние бегахме от него, бегахме на PvP. Той вика, сега ще видите. И ние бегаме, той не може да ни настигне. И аз съм го минал отдавна, ама 3 дена съм мъчил с той нещо. О, аз го минах от първия път. Не, фак! Как се изложих, бе? Как може, бе? Ето. Тук на къде, бе? На къде? О, това